Беро допусна първа загуба през новия сезон, отстъпвайки с 93-94 от тима на рилски спортист. И четирите части на двубоя бяха изключително напрегнати и драматични. Старши треньорът Любомир Минчев избра да започне с Бачински, Василев, Стоянов, Адонис Файлър и Сашо Янев. Началото домакините започнаха по-организирано и спечелиха двете части съответно с 27-25 и 26-23. След почивката играчите на Бароя направиха страхотна трета част, която приключи при 21-27. Развръзката бе оставена за четвъртата четвърт и по-специално за последните секунди, в които рилски спортист се умяха да вкарат три последователни точки, за да обърнат резултата в своя полза. Частта приключи при 20-18 за домакините, които се поздравиха и с успеха в двубоя.